Здравейте! Вече съм извън басейна. Ще ви покажа как изглежда отвън. Няма да предположите, че на пръв поглед, като го видите, вътре е това прекрасно съоръжение. А иначе тук е парк с тенис, футболни игрища, площадки за децата за игра. И зад мене е паркинга на самия басейн. Това е паркинга. А така изглежда басейнът отвънка. Така изглежда басейнът отвънка. Вчера, като дойдох на разузнаване, се оказа, не предположих, че вътре съоръжението е такова прекрасно. Гледа, е дошъл да си разкара кучето. Това е входа на басейна с рецепцията, работното време на басейна, закуми, характерни за южната част на Европа. България ги има, но не в такива количества. И тук е самия проход, където се излиза на улицата пред басейна. Казаха, че това е спортен комплекс. Тук има клуб по триатлон. Хората спортуват. Може би заради неделята. И насреща виждате табелата на Новотел. От веригата в дъното, където завива колата и колите, които се движат отгоре, ако забелязвате. Това е магистралата А9, която е от Оранж до Перпинян. И Испания. Това е просто уличка, кварталче на Монпелие, непосредствено до самата магистрала. От тук до камиона с малка обиколка няма повече от километър. Характерното строителство за Прованс, средиземноморски борове, ниски, семпли къщички, не блистат с особена красота. Предполагам, че са достатъчно функционални. И виждане, отдела съм.